Сега една нова офертичка за вас. Много удобен този диван. Идеален. Днеска сме в една много приятна къща в Малинова долина. Страхотно. Огромен хол с диванче, с маса, с 6 стола, 2 диванчета, стъклена масичка, каминка, човек да се грее. Не е много добре да няма да се си толкова близо, ако работи, но отиваме към кухничката. Приятна кухня, печка, мялна, хладилниче, микроволнова. Има включително и чини и чаши. Това е холчето, кухнята и тук има една тоалетна. И нека да се качиме на втория етаж. Спалня, най-голямата на този етаж, като тази спалня си има самостоятелна баня, която не мога да дефинирам като баня, по-скоро си е още една стая към тази стая. Джакузи, човек да се джакузира, мивка с гранитен пол, много яка. Душ кабина, човек да си се изкъпе. Тук има един трон в този край, като тук отсреща има едно прозорче, от което може да се види басейна, който след малко ще покажа. В родителската спалня има и доста голям гардероб. Спалня номер 2. Голяма тераска, хубава, гледа на юг. Щеше да е супер, ако им грееше слънце. Гори се бе. Щеше е супер, ако грееше слънце. Тя в момента е малко неозаведена, но може евентуално да се обзаведе. Влизаме в едната спалничка. Тук в този край има голям гардероб. Доста голям. Няма да мога да се събера в него, но може би някой по-малък. Баня, трона, душ кабина, мивка и огледало. И черешката на тортата е басейна е за общо ползване между 3 човека, като реално погледнато ще го ползвате само вие. Също така къщата има и сауна, в която човек може така да си релаксира след тежък работен ден. И така, малко ме е топло. Може би не трябваше да влизам с дрехите. Ама, ще го правя. Е, тук надолу под тези стълби. Къде е? Не. Не мога да намеря ключа от лампата. Е, под тези стълби. И отдолу има фитнес.